Здравейте, тук сме с играча на BGL Software Николай Стоянов. Доста накрая, кажи ни няколко думи защо се получи така този матч. Ами, двата отбора са доста равностойни. Ние и миналия матч така играхме точка за точка. Този матч също вървеше точка за точка и просто днеска щастието беше на отбора победител. Все пак нещо, някой елемент помогна ли ви, за да се представите добре в днешния матч? Ами, то днеска общо дето всичко вървеше. И тройки вкараха много, и на тях много ни вървеха тройките. Ние изпуснахме по-елементарни комбинации, но това е спорта. Ние сме тук, за да се забавляваме. За купата ще участвате ли този сезон с този състав? Все още обмисляме варианта, но най-вероятно ще участваме. Организацията в отбора как я виждаш? Организацията е изцяло поверена на Георги Георгиев, който се занимава с абсолютно всичко. За следващия сезон ще участвате ли? Да. Добре. Много ни харесва лигата. Ние сме от самото създаване, почти от втория сезон играеме. Организация, всичко е перфектно. Организацията в Наупа как я виждаш? Точно, това е най-хубавото, защото организацията в НАП е по-добре направена от професионалната в България. Добре, благодаря ти много. Благодаря.